Здравейте, скъпи приятели! В днескашното видео на Car Parking Multiplayer 2 ще разгледаме една много интересна кола. Колата е Ferrari F12. Дизайна просто няма какво да го говорим, феноменален, типично италианско. Също така, скъпи приятели, може да последвате Cool Cars Tuning в TikTok. Там се прави много хубав визуален тунинг и се чипосват коли на ниски цени. А сега да не се бавим повече, а да се прехвърляме към ревюто на Ferrari F12. Добре, скъпи приятели, както виждате, се качихме в колата. Сега нека да чуем звука на колата. Фераритата вадат много хубав звук. Маршрутът ще е от City 1 до City 2. А сега нека да потегляме вече към City 2. Приятно гледане!
Добре, скъпи приятели, вече пристигнахме в City 2. Сега отиваме да долеем догоре бензин на Ферарито. Това е подарък от мен и от фирмата. Ще заредим на колата от най-хубавия бензин и най-скъпия, а именно E85. Също така ще му сменим гумите с чисто нови, от благодарност, че ни се довери и даде да направим тест драйв на неговата кола. Готово, заредихме я догоре. А сега нека да му сменим гумите с чисто нови, както казахме по-рано във видеото. Вече са сменени с чисто нови гуми. Също така може да последвате Петю, собственика на автомобила, в Instagram. Ще оставя линк долу в описанието. Почти стигнахме до крайната ни дестинация, там където ще приключим с тест драйва. Големи благодарности на Петю, за инстаграма му и за профила на Cool Car Tuning в TikTok ще оставя долу в описанието. Ако ви е харесал тест драйва, може да оставите един палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не изпуснете бъдещи тест драйвове. А от мен е чао и ще се видим в следващите видеоклипове. Я напишу про депрессу, целый том, приколи мне, как улыбаться.